Ако се засягаш лесно, значи лесно можеш да бъдеш манипулиран. Как да се справим с това, което идва към нас? Има разлика между реагиращ и отговарящ. Реагиращ човек, това е просто да е водеща първичната сила, реакцията, която да реагира на действията на другите. Например, тя направи това към мен или каза това, аз реагирам. И оправданието. Аз не съм виновен, че реагирам, избухвам, тя каза това. А отговарящи, ако някой направи нещо към мен, мога да изпитам каквото изпитам, но аз регулирам емоциите си. Оставам центриран. Мисля, преработвам ситуацията, само ли го регулирам си и чак тогава ще отговоря. Реално това отнема от 2 до 10 секунди. И най-важното нещо е, когато правиш така, ти управляваш реакциите си, а не другите да управляват твоите реакции. Така че просто пробвайте и споделете в коментар как се е получило при вас. Чао и до скоро!